Здравейте, приятели! Аз съм Таня Георгиева, а предаването – Фолклорна трапеза. В дните между Коледа и Нова година ще излъчим няколко рецепти, които да ви помогнат при подготовката на богатата празнична трапеза. Най-напред ще видите как се готви киселозеле с ориз и кокошка. След това две от рецептите ще бъдат със свинско месо. Ще направим свинско с ориз и булгур, а след него и бумбър. Ще завием накрая, разбира се, и една баница. Такъв е за днес плана, останете с нас. Стартираме с хубава песен, след нея очаквайте първата рецепта. Изгори, мамо, юморима, сухо дърво, мамо, направима. Дей ги ди пено, перунико, бял трандафил, казан лъжки, бяло грозде, сухиндолско. Оди горе, мамо, оди доле, като пена, мамо, ниде нема, като пена, мамо, ниде нема. Дей ги ди пено, перунико, бял трандафил, казан лъжки, бяло грозде, сухиндолско. Гледах, моми, мамо, гледах булки, като пена, мамо, ниде нема, като пена, мамо, ниде нема. Дей ги ди пено, перунико, бял трандафил, казан лъжки, бяло грозде, сухиндолско. И така, стартирахме с песен. Сега да подхванем и готвенето. Най-напред ще започнем от град Баня Карловско. Ето как готвят там кисело зеле, сорис и кокошка. Би ли ни се представила как се казваш и какво ще ни приготвиш ти? Аз се казвам Пенка Петрова, на 72 години съм и ще ви приготвя кисело зеле с сорис и месцето е от петел. Интересно. Да. От бял, черен или шарен петел? Шарен петел, беше много красив, обаче много тормозеше кокошките. Какви продукти, освен това, са необходими? Ами, необходими са, първо, кисело зеле трябва да има, месото естествено, ориза и задължително масълце и за подправка дафинов лист и черен петер. Това са основните подправки? Това са основните подправки, да. Каква е технологията на приготвяне? Технологията е, това е блендера от мама. Киселото зеле се кълца тук с това, само ще импровизираме, защото аз съм го приготвила вкъщи.
И така се кълца зелето, ни хвърчи отвън по масата и такова и става много хубаво. Какво друго се кълца в този блендер? Всичко се кълца. И тиква се кълца в него. Това е като домашен блендер. В едно време изработен е от върба. Идваха тук специални катонари. Такива те продавах, такива нощвити, където се меси хляба, гаванка. Това е гаванка. Хаванчета за чукане на черен, на чесън. И това са общо взето и са съхранени още от майка ми. На колко години? Майка ми почина преди 40 години, но трябва вече да е над 100. Да, тя 11-та година беше родена майка ми. И слага се това нещо на котлона да се задуши или кавърди се, както се казва по-банински, с масълцето. Колко време му е нужно? Ами то докато, понеже има малко сок от самото зеле, докато се изпари, остане на мазнинка. Това е типично зимна рецепта. Да, зимна рецепта, защото преди години не се е стерилизирало зелето, но сега като стане вече февруари месец, бързаме да го сложим в бурканите, защото хем става по-кисело, а пък така се съхранява и за през лятото може да се ползва кисело зеле. Ето така. Петела, коя част от петела се използва? Само кълките. Само кълките. А останалото? Останалото аз обикновено, сега тук хората слагат в буркани, аз ползвам фризера. Отделям кълките, което бялото месо задължително, гърдите го обезкостявам и другото е за супа. С няколко ясти от един петел? Да, от един петел, да. Обаче, вероятно, хората, които имат село, само могат да си позволят, да, или? Да, да. Гледаме зайци и кокошки, гледаме екологично чисто и сме доволни. Сега позадуши се вече зеленцето. Зеленцето, слагам ориза. Кажем, че той е изчистен. Изчистен, да. Какво количество се слага? Една чаша. Една чаша ориз. И колко време му е необходимо да се задуши? Не много. Не много, малко само с мазнинката да коша, сипа и от бульона. И понеже месото е готово, слагам зелето и месото и се включва да се изпече в фурната. През това време искам да помоля да ни разкажеш и за носията, за премяната, която е местна тук, банянска. Ами, премяната, не ви казвам, жалко, че много хора са си изхвърлили това нещо. Аз не знам по какви причини, може би, защото не сме си идвали толкова често и сме съхранили премяната. Тя е от чиста вълна, тепано, много топли, но над където ходиме на участие, най-ги впечатлява на нас носията ни, която е, защото е автентична. Как се казва на местен диалект? Дюзени. Дюзени, това е цялостна премяна. Като се започне от чорапите, ризата, престилката. Престилките са няколко вида. Аз от майка ми имам 3 престилки специално. Даже в София имах една съседка, която работеше към за другата на майсторите и подарих една престилка, тя да я... да си прави мотиви от нея, да. Ето, това е готово. Сипвам бульона малко. Сега трябва да поеме ориза. Малко да поеме ориза и го изсипвам в гювеча и нареждам месцето отгоре. Да се върнем за престилките. Каза, че са няколко вида. Да, те са с зелено и червено. Това, но тия са по-пъстри. Жълто и червено някак си по-отваря престилката. Има ги на каре, има ги тези, които са на рае. Но много интересно е, защото ето това нещо как е плетено и се казва кене. Това нещо. А на тези паети титерета.
Тетерета, да. И нашивана е. Спомням си едно време, моята майка са гледали и буби. И коприната си е тяхна, но как са я боядисвали такива красиви цветове, нямам представа. Но съхранило се е до тук, нито цвят се е променило в тези пристилки. Ежедневна или празнична носия е това? Ами, да ви кажа, ежедневна не е, защото те, ежедневните са били от памучен плат. Пак такава кройка, пак фустанели се е казвало то. А тези специално са за празнични, когато са излизали на хорото, когато са ходили на църква. Обикновено неделен ден и на празници. Да, да, на празници и неделен ден. Ето, това е готово вече. Още малко бульонче. Да обереме от тенджерата какво е останало. И така се разпределя. Дафиновия лис. И сега месцетата. Сега, нали, се напълно, моля? Напълно сварено или полусварено трябва? Сега малко съм го посварила повечко, но трябва да е по-малко, за да може с зелето, като се поври, да се отпусне, но така е добре. Ето. Колко време му е необходимо, за да се опече? 30 на минути. На черно пиперче. Ох. Даже още малко водичка му трябва. И това е, изпича се. Това моите деца много го предпочитат, това ядене. Готово е да го сложим готово във фурната. Готово е да го сложим във фурната. Даже още малко масълце ще му сложа отгоре. Усеща се много приятен аромат на домашно месо. Ами, да ви кажа, домашното си е домашно. Аз сме купували цвета му първо не е за вкус да не говориме. Но всичко се иска да човек да се потруди, за да има. Това е. Иначе, но хубаво е, когато в едно семейство има по-млади и по-възрастни хора, младите да помагат на по-възрастните. И да приемат традициите. Да приемат традициите, да. Вие сте ги предавате, ги предполагам. Ами да, да. Дъщеря ми, макар и рядко си идва, но намеренията им да си дойдат и те тук. След като вече направят една по-такава възраст за пенсиониране, защото работещите хора много трудно могат да отделят време да дойдат. Обикновено за Коледа, сега за Великден, евентуално лятото малко на почивка, защото в София много напрегнат живота. Но това е. Ми добре, да го сложим да се пече, за да видим как ще изглежда после и какъв вкус ще има. Петела с киселото зеле вече е опечен. И да пожелая на здраве на тези, които ще го опитят, и да сме живи и здрави до следващия път. На здраве и на тези, които сега ще си запишат рецептата и ще си го сготвят вкъщи. Трябва само да си намерят домашен петел. Кисело зеле с ориз и кокошка. Необходими продукти. Бутчетата на една кокошка. Кисела зелка, един брой средно голяма. Ориз, една чайна чаша. Масло, 125 грама. Дафинов лист, 1-2 броя листа.
черен пипер на вкус. Сол на вкус. Днес ви обещах две рецепти и със свинско месо. Първата от тях е свинско с ориз и булгур. Ето как се готви тази рецепта в русинското село Стърмен. Да видим нашата домакиня какво ще ни приготви сега. Сега ще приготвим свинско с ориз и булгур с подправки чубричка, което е много характерно ястие за нашия район, специално за Стърмен. И още от нашите свикърви са ни учили да го готвим. Първо, явно беше много здравословно за зимата, защото булгура е пълнозърнеста храна и децата хранихме с тази това ястие. Така че ще започнем с това ястие. Ще започнем първо с обелването на лук, нарязването, леко задушаваме. Ние не пържим от времето още така и хората са били възрастни, но и може би да не са толкова били образовани, пък са имали голям житейски опит, в който са ни учили по този начин. И аз продължавам до сега на моите деца и на внуците си, даже имам и правнуци, на които вече да готвим такива ястия. С задушаване? Да, с задушаване задължително. Какви са продуктите, да кажем в началото? Продуктите са лук, ориз, булгур, свинско месо, олио, чубричка, червен пипер, черен пипер, сол. И вече слагаме топла вода. Никога не готвим със студена вода. Така са ни учили. И явно да ни свикърва ми казваш, че ястието се пресича и не става вкусно, когато се готви. Със студена вода ни готвя. И имаме и тогава, и сега имаме печки. Ето виждате на твърдо гориво. Слагаме си дали чайник, дали тенджерка и така. Си доливаме мярката, колкото ни е нужна. Ами да започваме тогава. Ами да започваме. Да започнем да режем лук най-напред. За всяко ястие по различен начин нарязваме лука. Даже сега ще го разрежа, за да може по-лесно. Те са много големи глави сега. И... Домашен ли е този лук? Да, домашен е. Домашен е, ние само с домашни продукти. Нали, ако ни не стигнат, можем да купим, но не сме привърженици много на купеното, защото при нас почти не пръскаме, малко употребяваме, да не кажем никак торови, ако ползваме само естествени, нали, от кокошки, от такива, то вече по-други големи животни няма. И така, сега ще нарежа лука, който за това ястие го нарязваме на по-дребно. И ето сега това вече е достатъчно като големина.
Казахте, че продуктите са основно домашни. Видяхме, че си отглеждате кокошчици в двора. А прасета гледате ли? Сега накрая много малко хора гледат, но има хора, които още гледат. Така че и продължаваме да се хранят прасетите при нас с както кокошките, само с царевица, с жито, с истински храни. И повярвайте, вкуса също е много различен. Следва месото сега да подготвим за това ястие. Ще го нарежем на по-големи купчета, леко ще го задушим и тогава вече слагаме ориза, слагаме булгур, подправките и го слагаме да се пече. Сега трябва да сложим лука да се задуши и след това слагаме месото. Всичко задушаваме, казахме, не пържим нищо. И постепенно вече ще добавим булгура, който предварително сме сложили с вода да се накисни и малко да набъбне, защото по-бавно се вари сравнение ориза. С топла или с студена вода? С студена вода сме го накиснали, но с топла сега ще го готвим. Задължително е да се накисне предварително, защото е по-сух и носи повече вода. Трябва му повече време. Колко време трябва да кисне? Ами поне 3-4 часа. 3-4 часа трябва да кисне, защото да може да стане така, че при термична обработка да се получи, нали, еднакво време да им е нужно за ориза и на булгура. Иначе ще се получи някакво разминаване в варенето, което не е много желателно. И ето, месото вече е готово. Има ли значение какво да бъде месото? От бут, от вра? Ние сега сме сложили, зависи когато колят прасето, от врат повече за кебаб, защото е по-тлъсто. А пък тук може от бут, може от плешка, зависи какво е месото, нали? Хубаво е да има и сланинка. Малко да има, да, задължително е да има сланинка. Защото все пак малко по-крехко е месото, когато има сланинка, но не е много тлъсто. Гледаме да не е много тлъсто, да има повече месе и не прекаляваме и с месото много. Гледаме всичко да е в умерени количества и да е умерено и съотношението между количествата, защото да не е прекалим. Сега наливаме олиото в тигана. Тигана вече е леко скорещен. Наливаме олио. Никога не готвим с студено олио, както с студена вода. Винаги слагаме малко да се затопли тигана и да се сгорещи малко олиото, но не и да прегори, защото пък и прегорялото не е добре. Сега вече слагаме, ето ще сложа лука. Изчаквам малко само да се затопли. Слагам сол. След като сложа лука, ще сложа сол. Слагаме сол и вече разбъркваме да се задуши. Разбъркваме лука и изчакваме още малко да се задуши. Какво следва сега? Сега следва да сложим свинското месе при задушения лук. И след това, като позадуши месето, ще го прехвърлим вече в тавата. Там ще сложим вече останалите продукти, булгур, риско ще слагаме и ще го подготвим за печене във фурната. Колко време му е необходимо? 20 на минути ще се задуши и вече то ще ври в бульона, който сложим. То ще се получи хубав бульон от месето.
А топлата вода под правките. И така, сега малко ще го изчакаме 20 на минути да се задуши. И после ще прехвърлим в по-голяма тава, където ще бъде основното ястие вече. Месото вече е готово. Месото е готово, вече е задушено с лука. Сега го сипваме в тавата, вече където ще бъде основното ястие. Сипваме го. И след като сипем месото, вече прибавяме другите продукти. Сега булгура ни е готов, всичко е измито и започваме да слагаме булгура. Слагаме лука, ориза и ще го смесим. Сега ще го разбъркам добре, да може да се смеси. Вече ще прибегна към подправките, ще ги сложа предварително да се омесят добре. Да ни, после като сложим вода, не може да се слагат подправки, защото само плуват и могат да овкусят ястието. Това е важно да се знае, да, на тънкост. Това е важно. Сега разбъркваме, да може да смесим всичко да се получи до хомогенна смес. Сега вече слагаме чер пепер. Не прикаляваме с нищо. Слагаме чубричка, която също си е наше производство. Мисля, че е достатъчно. Или още малко черно пеперче ще сложи. Така. Сега вече разбъркваме. Разбъркваме хубаво да смесим. Всичко подправките, като сега, като се намазнят, вече ще се останат при месото, при ориза, няма да плувнат. Ако бих не сложил предварително водата, всичко щеше да плувне. И нямаше да има такъв ефект. Това вече е готово. Сега слагаме водата. Вземаме купата, с която сме мерили ориза, за да измерим водата, да може да получим съотношението, което е необходимо за ястието. То какво е? Това е свинско месо. Съотношението какво е? Съотношението за ориза е 1 към 4. За булгура слагаме 1 към 3, защото булгура предварително е поел повече вода и да ни разводним ястието. Така че слагаме 4 купички, ще сложим вода към ориза и 3 към булгура. И за цялото ястие да получим 7 купички. Когато готвим ориз и булгур, винаги разбъркваме да ни залепне на дъното. Водата да ни остане отгоре. Още 4 черпака ми трябват. И трябва да опитаме дали е достатъчно овкусено и на сол и на всичко 3. Ето последно. Така. Ето сега вече ястието е готово да го слагаме във фурната, да се запече. Тук около 1 час ще се пече и ще бъде готов. На каква температура? На 180 градуса. Най-много на 180, по-бавно, за да може да поеме от бульона, нали, да не е толкова на висока температура. А какви други ястия с булгур приготвяте тук? Сърмишки приготвяме, чушки, даже ни по нашия край на червените сухи чушки им казваме раки. И също много и много други ястия, но специално тези са най-характерни. Сърмичките, чушките, това ястие, свинско с булгур и с ориз. И иначе правеха на времето много зели, кисело зели и пускат вътре или на шепа ориз, или на шепа булгур, защото нямаше ориз тогава. И така, при нас много се ползваше и ние въпреки всичко, въпреки модерните времена и сега си ползваме булгур. Придържаме се към по-пълно за нестехрани. Добре, да го сложим сега да се пече.
Ориза, месото и булгура са опечени? Опечени са вече и са готови за сервиране. Само ще сипим в една чиния да се опита, надявам се, да се изготвило добре. Всички да са гладни и да им се види хубава манджата. Това е лесно за приготвяне. Зимна манджа е. Сега ще сипим да може да изтени малко манджата. Така че всички да хапнат и всички, които им харесват, да си приготвят по нашите рецепти. Стари, много стари български рецепти. И деца, внуци, възрастни, всички да хапват. Да не е мазно месото, ето ние сложихме по-малко месо, повече ориси и булгур. Защото по-малката консумация на месо, може би вече е по-добре. Ето всичко е готово. Благодарим много. И също благодарим. Живи и здрави всички. И да се срещаме по-често. Да готвим и да се виждаме. Свинско с ориз и булгур. Необходими продукти. Свинско месо 1 кг. Лук 2 глави. Булгур 250 грама. Ориз 250 грама. Олио 5-6 супени лъжици. Сол, чубрица и черен пипер на вкус. Вода. За ориза 1:4, за булгура 1:3. Стигнахме и до третата рецепта за днес. Тя също ще включва свинско месо. Нарича се бумбър и се готви в село Белица. Вижте как! До мен сега са две от изпълнителките. Те ще се представят как се казват и какво ще ни приготвят. Здравейте, казвам се Петя Карамфилова. Ще готвим бумбар, наречено при нас се казва бумбар. Това е ястие от месо и прас. Лук. Вие как се казва? Дърчетенева е на кева. Какви продукти са необходими, за да се приготви това ястие?
продукти, месо. Това обикновено го готвим, когато колим прасето, прас, лук и месо. Това е, което е основното. Това е основното, да. И обикновено на бъдни вечер или на Коледа? За Коледа, когато се колят прасетата. Колко месо е необходимо, така, за едно средно голямо семейство? Ами то зависи от гостите. Значи в случай, когато имаме много гости, приготвяме, айде да кажем, сега за момента готвим 2 кг свинско месо, прас, лук около 10-20 стръка, защото трябва да е много. Така. Повече месо или повече лук? Месо. Повече месо. Ами добре, нека да започнем с приготвянето. В предварителния разговор споменахте, че от предната вечер започва приготвянето на това ястие. Да, защото праслука е доста и става бавно. Ние си го приготвяме от вечерта, си го нарязваме. И когато вече заколим прасето, почваме да приготвяме, което трябва. Само лука си го нарязваме предварително, да ни е готов. Традиция ли е тук във вашето село да идват комшиите да помагат? Задължително. Задължително е традиция и това се е от години. Даже и вечерта да се събираме пак повече жени, да си нарежим пръза. Да, да става бързо. А вече за прасето там са много. Помощници винаги има. Да. Интересно ми е, докато приготвяте, докато режете лука, аз искам сега и другата дама, така ще държа микрофона да ми разкаже. Обичате ли да си припявате? За какво си говорите? Който може пее. Какви песни пеете тук в Белица? Народни. Стари, автентични, такива песни. От вашия край? От нашия, да. От нашия. А как ги издирвате? Или от вашите баби, майки? Да, от бабите, което е останало, което знаем, което не знаем, търсим и така. От бабите, всичко е от бабите. Какви други ястия приготвяте тук местни, които са характерни за вашето село? Да, ами, значи, днеска специално това, което ще покажем, то се казва вита баница, ама при нас е оркозун баница. И после калмански тавалък, не знам, кумовете при нас не са кръстници, кумовете са калмани, им казват. И затова и ястието се нарича калмански тавалък, това ще приготвим. Баничките, които са гюзлемета и катмери. Друго вече... Това са си местни ястия. Да, това, което най-често се приготвя и това, което сме запомнили и ние като малки. Как съхранявате празия лук? Празия лук, като го купим, го слагаме в кофа. Кофа с пясък, аз го слагам, кофа с пясък. Значи някъде до тук е в пясъка, покрит с пясък. И някъде не на студено, не да е вънка на студено, а в хладна стая. И така стои вече, да, в мазето стои до другата година. Какво друго отглеждате като насъждения, като препитание за земеделски култури? Земеделски, домати, краставици, динята, бустан наречен при нас, с това са. Да, любимец като цяло и селата около него са известни динята. С вкусните дини. Да, това е. Домати, краставици, такива работи. Кои дини са по-вкусни, червените или жълтите? Ние сме само с червени, жълтите не сме ги гледали. За нас червените са най-вкусни. Българските. Да, да, естествено български. Да ни разкажете на времето, когато не е имало фризери, хладилници, как сте съхранявали свинското месо? Значи аз помня, моите баба и дядо са слагали в буркани. И те като нарежат, например, така месо,
слагат си го в буркана, после другома с сол и с такова. И отгоре буркана го заливат с мас, която се получава от това нещо. Като го стопят, го заливат с мас. А слушам още по-навремето някой в тия съндъци ли са, не знам какво са го правили, пак там са слагали, но не съм го видяла. Това, което съм видяла, е бурканич. Той имаше и зими, които пък в качета някой навън, месото замръзва осолено. При нас ние не правим така. Вие нямате май толкова студени зими? Да, точно, и не можем да го сушим, да го... Не го сушим, просто го трябва да е някъде прибрано. Лука вече е нарязан. Сега режем малко мазно. Предимно го вземаме от корема на прасето, за да може да ни пусне мазнина. И значи режем си мазното и го слагаме вече на огъня да почне да се готви. Да стане на пръшки. Да стане на пръшки, да. После вадим пръшките, слагаме месото, което ни е нужно. Обичате ли много пръшки тук? Да. По колко прасета гледате? И по едно, и по две на някоя къща, кой както желае. Аз гледам четири, така че не знам. А освен прасета, какви други животни се гледат тук? Кошки, овце, който има козички. Млякото имате ли си мандра, където го събирате? Идват от тук и вземат млекото. Да. Добре, вече сме нарязали. Сега какво предстои? Сега слагаме мазното вече на огъня да се приготвя. Режем месото да ни е готово и продължаваме. Месото трябва да е на ситни или по-големи късове? Не, и то на малки, просто става по-бързо се приготвя. Тъй да е то на ситно. Колко време ще му е необходимо? Поне два часа. Да, до крайния завърших с всичкото вече да е готово. На умерен или на силен огън? На умерен става по-добре, става по-вкусен и пак зависи от продуктите, които са вътре. Така че два часа горе-долу е добре. Нарязахме мазнината и тръгваме да готвим вече. А през това време ще се нарязваме? Нарязваме месото да ни е готово, докато се стопят пръшките. За да се стопят по-лесно пръшките, слагаме вода, защото те не могат на един път да се пуснат мазнината. Затова слагаме вода да не загорят. Значи литър и половина. И слагаме пръшките. Това вече почваме да бъркаме, докато станат на пръшки. Това е, сега ще изчакаме да станат пръшките, докато станат, приготвяме месото и продължаваме. Трябва да се изпържи месото, накрая прибавяме праслука, изчакваме и него да се изпържи и сме готови за масата. Важно е да допълним, че се бърка непрекъснато, за да не загори. Да, да, бърка се непрекъснато. Задължително се бърка много, за да не загори, защото като загори не става нищо. Вкуса вече е различен. Съвсем различен. А само да допълним някакви подправки. Подправки не слагаме, защото то прас лук, само червен пипер и сол, нищо друго не слагаме. А после вече при готовото ястие някой го еде с оцет и чесън задължително. И с ракийка. Ракийката, тя се е още преди яденето. Еми добре, и винаги. Да изчакаме тогава. Да, сега продължаваме с месото и изчакваме да станат пръшките. Одеве споменахте, че така обичате да си припявате. Да помоля поне един куплет на една песен така, от вашия репертуар. Предполагам, че песните са свързани с вашия бит. Мари Тудор, о Тудорке, Мари юнашка изгоро. Мърко ме рачеш, не рачеш, бъре ма еднаш погледни. Бъре ма еднаш погледни, еднаш ке натръгнуване. Вие вкъщи пеете ли си? Им понякога. На времето нашите баби и майки било и традиция, докато правят нещо да пеят. И като са женали са пяли, като са работили на нивите.
По-леко като че ли им е ставало. Еми, сигурно. А на вас? Пак така е. Сега вече пръшките ни са готови. Вадим ги, защото те ако се готвят, много се препържват и не става хубаво. Трябва да ги изкараме. Ето ги пръшките, изкарваме ги и слагаме месото. Продължаваме да бъркаме вече да готвим. Трябва да изчакаме да ни се приготви месото да се опържи хубаво, да сложим праслука и продължаваме. Това нещо се прави докато обработват другата част от прасето, така ли? Ние през това време, докато другата се обработва, си приготвяме дроб. Дроба си го слагаме в тавите, си печем дроба, който го слагаме най-напред, като седнат мъжете, да има какво да замезят. И така, пръза е най-накрая вече при готовото ястие. Отделно си печем само месо, наречено кебаб. Колко от месото слагате, когато заколете прасето? Ами, всичко зависи от хората. Мога да ви кажа за вкъщи специално, какво слагаме. Един абут от прасето, прасе, което е не по-малко от 150 кг, един абут се ми отива за деня. Било, защото слагаме от бута и има вътре ни малки рибички, които им казват мъжете, не мога да го обясня какво значи малки рибички, се слагат в бомбара. Отделно, като е малко, слагаме от бут, предимно задния бут ползваме. Да допълним за бомбара, което трябва. Двете ви режим пак само месо, което го печем отделно. И това е. За другия ден, вече когато стане, обработваме за вкъщи. Сега вече месото ни е готово. Слагаме малко сол да се овкуси. И слагаме праслука, който продължаваме пак да готвим. Продължаваме да бъркаме вече до готовност на праслука. Накрая слагаме червен пипер и сме готови с нашето готвене. До къде стигнахме с приготвянето на ястието? Праслука почти е омекнал, но трябва още за да се изпържи. Едно време бабите казаха да се каурди, са хубаво, за да мирише на сладко. Затова не сме още готови на цяло, но почти вече сме към края. На какъв етап сме вече от готвенето? Вече всичко ни е готово. И праслука, и месото. Остава само да сложим червения пипер. Слагаме го. Той е пак според количеството. Тук имаме една супена лъжица червен пипер. Бъркаме малко с него. Сме готови. Можем. Ето и малко го махаме от огъня, да не какри толкова много. Сервира се още докато е топло. Ето това е готовия вид на тъй наречения бомбар. Бумбар. Необходими продукти. Свинско месо 1,5 кг. Сланина 500 грама. Праслук 10-15 стръка. Червен пипер 1 супена лъжица. Сол на вкус.
така, за днес остана само да направим баница. Избрахме да ви покажем рецепта точена баница от Лясковското село Козаревец. Аз се казвам Гюргена Илиева. Днес ще приготвим точена баница. За целта са ни необходими брашно, сирене, съвсем малко мая, олио, яйца. И това са основните продукти, които са необходими за една баница. А помощничка ще бъде? Петранка Златева, ще й помагам в точенето, в налагането, в каквото й дотрябва, се представям. Добре, да започваме тогава. Какво е най-напред? Най-напред сме сложили 3 пъти пресято брашно, за да се обогати с кислород, за да стане баницата по-ефирна, по-въздушна и по-вкусна, разбира се. Започваме с маята, слагаме съвсем малко. 1/4 от купчето. Вземаме лъжичката, започваме да я поразтрушим малко. В хладка вода? Да, водата е хладка. 250 мл е водата. Разтваряме добре маичката. След това прибавяме 3 супени лъжици олио. Ето така. След това добавяме 1 супена лъжица сол. И това е, с което се започва да се замесва баницата. Тестото почти вече е омесено. Сега трябва да го разделим на 5 топки, които отново ще омесим. И ще започнем след това да ги разточваме. Значи баницата може да бъде и по-голяма. Ако семейството е по-голямо, може да се замеси с повече брашно, с повече водичка и да стане за повече хора. След като кората бъде вече готова, се слага вътре плънката и се навива и се слага в намазаната предварително тавичка. След като стане готова, баницата се пече на умерена температура, 180 градуса. Завиване на кората, която става така леко павничко, за да може да се навие. Поставяме я в средата. След като разточихме първата кора, продължаваме по същия начин, разточваме останалите кори, докато се напълни тавата и стане готова. Последната кора вече е готова, поставяме нея в тавата и следва да я намажем отгоре с яйце. Намазваме я така отгоре навсякъде. И вече трябва да я сложим във фурната да се пече. И да имаме търпението да я изчакам, да. Точена баница. Необходими продукти. За тестото 1 кг брашно, 250 мл вода, 1 супена лъжица сол, 3 супени лъжици олио, 1/5 от купчето мая. За плънката
400 грама сирене, 3 броя яйца, 500 мл. Олио. След като приготвихме празничната трапеза, сега вече можем да се разделим. Следващият брой на фолклорна трапеза очаквайте в началото на януари. Весело посрещане на новата година, уважаеми зрители! Вдигайте на здравици с добри приятели и се веселете, както се полага. До среща през 2019!